И здравейте хора в едно ново видео в моя канал. Днес ще започнем кариера на FIFA 22 Bull Mod, защото FIFA 23 Bull Mod е много щупен и да, тук е най-адекватен. Та се чуя с кого да започна кариера, дали с Арда или с, може би, не искам да почвам с ЦСК, примерно с Левски, с Лудогорец, защото те са най-силните отбори в страната. Все пак трябва да се борим, но май ще почна с Арда, защото са най-така, как да кажа, най-непретенциозни отбори. Интересно с тях. Много ще ми бъде интересно. Та нека да или с Берое също, или с Ботев. С Ботев Враца също ще бъде интересно. С Черно море също доста интересно ще бъде. Не. Започваме с Черно море. Кариера с Черно море. Интересно, но по-добре с този отбор. С Черно море, World Class, ако не ще го променим на Legendary, ако тук ги бием. Така, евро турнири. Нека да видим дали има някой български отбор. Ето да, Лудогорец. Тук малко групите не са. Сега групата на Лудогорец не е от истинската, която беше. Но не е проблем. И ЦСК трябва да е тук. Е тая истинската без ето този отбор. Сиваспор. ЦСК най-вероятно няма да излязат, но както и да е, нас не ни интересува, ние сме с Черно море, финансов тейковър няма, интернационални оферти ще има, ако ни предложат България, нали, да приемем. Приятелски турнир ще има, но аз ще го скипна, няма да играем. Целия ще играем само един матч този епизод, колкото да има трансфери. Може би ще има някой свободен агент. Така, ето тук на място на кариерата с Лудогорец. Черно море. Черно море. Ето представят ни. Ето, че е новия менеджер на Черно море. Ето го новия менеджер на Черно море. Ще има найс. Ето е. Норшеланд. Така, нека да видим визията. Значи, искат за 2 сезона да привлечем от академията един играч и да е участвал в 30% от мачовете този сезон. Трябва да запазим заплатите на играчите под 5%, нали, от целия бюджет. Общо трябва да завършим сезона с 750 000. Така. 10 победи този сезон. България. Event Finish Mid Table. По средата на таблица искат да завършим. Аз не съм съгласен за тая цел. Може малко по-нагоре да влезем в шестицата, защото българското първенство се разделя ето сега, както е. Ето сега тук. Играем първи рунд срещу Левски. Много интересно. Много хубаво. Първи рунд срещу Левски. Ето сега, тук е като в лигата и после след това се разделя в шампионската група, който за евротурнирите и който ще бъде шампион на България, и в Relegation група, която е последните трима играят бараж от шестицата последния от Relegation Group играе в
Третия, петия, мисля, че петия отбор в, нали, шампионската група играе с третия отбор за Тонислав Йорданов. За Европа, Лига Европа. Така, ето ни го нашия състав. Не е лош, нали, въобще не е лош даже. Обаче ето тук вече няма ползвам абсолютно никой. Значи трябва да вземем един малко по-адекватен халф. Ето тук. Значи трябва да вземем... Да, възупаното ще се играе така. Дали може да го... Така. Не. Така. Така, ще стане ли той си капитан? Енрике, да. И за сега няма да бутаме нищо отпред. И в халфовата линия също, значи просто трябва да вземем, ако има... Да, със сигурност трябва да вземем по-добри защитници, защото... И с по-голям пейс, защото с 51 и 59 пейс... Да, той резервният защитник ще е така. Виктор Попов. Значи трябва да вземем един защитник, един до два защитника. Сега нека да видим обаче в българското първенство някой по-защитник. Път не се сещам за някой защитник така по. Игор Пластун се сещам от Лудогорец. Игор Пластун и Сонко. Ма те са скъпи, В принципи... Ей, този може да е. Росен Божинов. Николай Бодуров просто няма как. Той е 80. Росен Божинов на 16 години, ама това 57 пък колко. Хосе Кордоба е вариант. Някой ми трябва, просто някой... Андрей Христофан. Тия са зле. За... Ето го единия. Да, ето го единия със сигурно. Меноко. Той е скъп вече, те са скъпи. Люксембург. Ей, този поможе също. Алекс Петков. Ето го и други. Двама от Лудогорец. Ще се пробваме да привлечем. Извинявам се, че кашлям. Тия двамата, ако можем да ги привлечем, защото не са и бавни. Той ще иска обаче много. 1,200,000, ако можем за този, ако можем 1,200,000. Да! Навиха се, обаче ще вземем само един централен защитник и това ще са трансферите, защото нямаме бюджет. Нормално. Българските отбори са нормални, ще титуляр. Обаче ще видя кой ще напусне, кой ще бъде резервен. Така, без релиз клауза. Охо, че иска и по-ефтина заплата, въпреки сега не бонуса малко ма такова, но нищо. Тие ще искат обаче много. Водогорец ще искат много. Затова имаме 44к бюджет.
Ние сме 50 на 50. Така. Атанасов ще е резерва. Да ви кажа, защото е по-бавен. Шутинга е еднакъв, пасинга е еднакъв. Дриблинга е в Атанасов. Не, дриблинга е в Друбаров. Но то си имам по-добра физика. Не. При нас е много по-добре. Много по-добри статистики. Но при нас и Друбаров са новите. Така. Атанасов, Димов ще е резерва. То тук буквално няма ми трябва почти никой. Сега ще ги трансфер листнем и... Георги Георгиев, Галин Гиров не ми трябва. Йордан Радев също не ми трябва. Росен Стефанов. Живко Атанасов. Така. Виктор Попов със сигурност ще ми трябва. Той тук ще са... Защото мисля това да ме последния сезон на Цветомир Панов, защото все пак е старичък. Стефан Велев да ще стои. Васил Панайотов. Това момче... Рики ще стои, тия двамата със сигурност. Василев. Абсолютно никой друг не ми трябва. Абсолютно никой друг не ми трябва и сега започваме. Така, да скипнем само ще скипна. Ето. До тук ще скипна. Тези трите мача просто няма да играя. Значи днеска ще играем само с Ботев Враца. 1-1 правим. Второ равенство. И сме напред срещу Норшеланд. Интересно, полуфинал срещу Норшеланд. Така, Златев. Трансферна оферта за Николай Златев. Приемам. Васил Панайотов няма никъде. Съперниците Спартак Варна, вечен съперник на Черноморе, ще продадем този футболист, защото на мен въобще няма да ми трябва. Нека да видим матч с Норшеланд. Бием ги и сме на финал. И сме на финал в приятелския турнир. Дали ще печелим не печелим приятелския турнир. Все пак стигнахме до полуфинал, странихме един много сериозен съперник. 500 000 Григоров оферта за него, Галин Григоров. Може да си ходи. Ето, имаме финанси, върнахме си Брайан Морено. Има някакви двама агенти. Пиеро Сотириус, той няма трябва. Така ще ви изглежда състава за матча. Още от сега мога да ви кажа, че това ще е състава за матча срещу Ботев Враца, който идва ето. Така. Йорданов оферта за Лачезар Йорданов. Може да си ходи. И той. Васил Панайотов. Така. Стефан Велев. Окей, брат. Така. Пресконференция преди матча с Ботев Враца, който ще е единствен този епизод. Сега казвам, няма да има нищо рязано. Просто няма да има нищо рязано. Няма да сменям и трудност. Ако ни е лесно, качваме нагоре. Ако там ни е трудно, ще свалим. Ако всеки мач го губим. Ще е така.
Ето ни преди мача с Ботев Враца. Ето това е, всички са добре, обаче отдясно само. Тъй, кой може да вкарам? Ей, да, идеално. Така. Нека двубоят да започне само и тая част с тая тренировка преди мача. Ей, тая част само не ще бъде изрязана. Здравейте, уважаеми зрители! Ето ни на Христо Ботев, стадион Христо Ботев. Ботев Враца посреща Черно море. В един двубой, който е откриващия двубой за FBET Лига за сезон 23-24. Ето капитана Васил Панайотов, капитана на Черно море. Ето ги. Става на Ботев Враца, на Росен Кирилов е треньор, на вратата Красимир Костов. Нека да видим само и графиката. Отляво Николов, Миланов и Суарец, централни защитници, Франческо отлясно, като дефансивен халф Георгиев, Серджиньо и Ивайлов, и напред, само че не видях кого. Така, сега ние трябва да видим и състава на Черно море. На вратата Георги Георгиев, менеджер Дейвид Петров, аз. Нека да видим само графиката. На вратата Георгиев, отляво Дичев, Пинаси, Дробанов, централни защитници, Васил Панов, отдясно Панайотов, Алварес и Андради, халфова линия, и напред Енрике, отдясно, ето да видите, отляво Енрике, отдясно Виела и на върха на атаката Сердюк. Начало на мача! Начало на мача. Отнето топката от Алварес. Васил Панайотов. Пас към Андраде. Андраде обърна се. Пас към Виела. Виела пое топката, удар на Виела. Корнер. Каква е тая камера? Чакай, извинявайте, трябва да само да искам да сменя камерата, защото... Бродкаст. Теле. Не да бъде теле. Теле е по-добре. И така. Както и да е. Алварес. Центриране към Сердюк. Вратаря излиза. Костов излиза и лови. Фъра топката напред. Грешка обаче. Васил Панайотов. Какво беше това на Виела? Много... Какво направи сега тук? Андраде. Сега шанс за Ботев Враца. Удар. Аут. Интересно, червени мрежи. Както и да е. Пинас сега с топката. Пинас. Няма нарушение тук. Пас за сада има обаче на Виела. Нека да видим дали това е вярно отсъждане. Мисля, че има тук. Да. Коляното, но засада ли е? Засада е. Миланов. Георгиев. Към Серджиньо. Васко Панайотов там. Не успява. Пинас се справя идеално и сега Енрике. Финт на Енрике. Продължава. Пас. Греши обаче с този пас. Васил Панайотов сега. Какво подаване? Центриране. Васил Панайотов се справя и Дичев сега. Дичев. Невероятен пас на Дичев към Виела. Виела е един от бързите футболисти. Виела. Центриране към Енрике. Аут.
Какъв шанс за Черно море! Центриране на втора града, видя, че Енрике навлиза навътре. Центриране, но... Аут, не можа. Андраде, отне много добре топката Андраде. Андраде, взеха му я. Искаше да продължи сам. Васил Панайотов отново отне топката. Андраде към Сердюк. Сердюк, пас към Виела. Виела сега. Виела успя да премени, но тъч, печели тъч само за Черно море. Виела центриране сега там. Но няма и сега Васил Панайотов се забави. О, какво влизане на Дичев. Това трябва да е жълт картон, но сега има авантаж. Правилно решение на съдията на тази среща. Сега там вратаря трябваше да излезе да лови. Защото става лошо. Добре, Пинас сега. Пинас. Браво на Пинас. Успя да се освободи сега. Грешка. Грешен пас. И сега Георгиев. Пинас се справя. Енрике. Васил Панайотов подава към Андраде. Андраде към Енрике. Няма засада! Не беше лоша идеята въобще. Изчисти топката. Васил Панов. Васко Панайотов отнема. Пас към Панов. Панов има много празно пространство. Панов използва го по много правилен начин. Центриране към Андраде на втора града. Няма сега грешка. Удар! Жълт картон. Ето го жълтия картон, който е за Мартин Дичев. Няма игра с ръка. Центриране сега към Сердюк. Удар на Сердюк с глава. Аут. Отново повтарям, че няма да бъде изразвано. Целият мач ще бъде. Както и в другите епизоди, това ще бъде само по 2 мача. Ако има трансферен прозорец, по един. Отнета е сега топката на Панайотов. Пинас. Сега атака. Пас към Василев, който не проработи. Виела обича по крилото. Обича Черно море да играят при Дейвид. Много по крилото. Видя се в приятелските срещи. Сега какъв пас към Сердюк. Там няма нарушение. Падна, но съдията не е видял нередности. О! Сега на Андраде, който играе като атакуващ халф. Формацията е много атакуваща на Черно море. Не е променена. От Илян Илиев е останала тая формация, която играе с атакуващ халф, а не с дефанзивен. Серджиньо по-скоро, Перея, Георгиев. Сега пас към Ивайлов. Сега Мартин Дичев много трябва да внимава. Добре се справи и то чисто. Алварес. Няма там засада, но по-хубав пас обаче трябва. Пас по крилото. Легна на шпагат за всеки случай. Засада има от Дробаров. Към Панов. Панов към Виела. Пас към Алварес. Алварес сега. Финт на Алварес. Ще има подаване, което трябваше да бъде преценено. Дробаров. Андраде, пас към Виела. Виела с едно остро центриране. Доста остро. Не се получи. Контратака. Георгиев към Ивайлов. Васко Панайотов също се върна. Георгиев. Перея. Засада там може би ще има. Да. Засада ще има. 44-та минута. 0-0 между Ботев Враца и Черно море. Играят много бързи докосвания. Само че паса беше лек на украинския нападател на Черно море. Васил Панайотов отне. Няма засада. Андраде сам срещу вратаря. Андраде! Попадение за Черно море. 1-0.
1-0 за Черно море. Попадение на Андраде. Много добра асистенция на нападателя на Черно море. Мисля, че е това с номер 46. Натиска на Черно море дава резултат. И това е 1-0. Доволен е Дейвид, доволен е, че точно в края на полувремето успяват да вкарат гол. Да, края на полувремето е 1-0 за Черно море срещу Ботев Враца. Да, ето, нека да видите и статистиката. Повече притежание за нас, повече удари. Expected goals 2,9, 2.9, почти 3 гола. Повече пасове с 3, такали, спечелени, interceptions. Главното е за нас. Главното е за нас, така че насочваме се на второто полувреме. Начало на второто полувреме. Виола загуби там топката. Пас. Друбаров. Първи. Там трябва да е първи. Пинас. И сега това е 1-0. 1-1. 2 минути след началото. Ботев Враца изравняват резултата. Нека да видим обаче как. Ето тук грешка на Друбаров. Там се намеси. Някой вратар е легна също. И на празна врата просто няма как да не вкараш 1-1. Сердюк. Сердюк сега към Енрике. Енрике към Васил Панайотов. Васил Панайотов пак към Енрике. Не се получи замисъл, който искаха. Топката стигна към Енрике. Енрике трябваше Андраде подаде, но трябваше да се обърне. Хлозек е преминал в Брайтън. Василев. Шанс за Ботев Враца. Василев. Пас сега. Браво и Панов. Панов сега продължава сам. Панов трябваше да подаде. Серджинио. Пас 2-1. Пълен обрат. Паре вкарва за Ботев Враца. И това е Сердюк сега. Сердюк с топката. Отнета му е. Пинас не се справя. Отново ще има атака. Там вече вратаря. Георгиев. Трябва да се намесва Дичев. Васил Панайотов. Андраде. Сердюк, вижте, слезе до центъра, за да иска топката. Сердюк. Пас сега. Пас, но в засада. Късно е подаде, закъсня с подаването. Беше тръгнал на скорост. Много трудно щеше да спре. Андраде. Забави се, ето сега, свали топката, но нямаше никой там. Васил Панайотов блокира подаването, но топката отново се озова в отбрис на Ботев Враца. Успя да изчисти към Дичев. Дичев пас към Енрике. Енрике сега трябва да продължи сам. Енрике влиза навътре. Отново разгадан. Аут. Трябва да побързат Пинас. Дичев. Пас към Андраде. Андраде към Сердюк. Сердюк сега. Сердюк. По лошо. Грешка. Пас към Сердюк. Сердюк. Повеждаш топката. 2-2. Ето го напада. На Черно море реализира попадение. 2-2. Какъв матч? Грешката, извеждащо подаване, поведе се един път. Вратаря закъсня с излизането. И това е попадение. Черно море отново Черно море изравняват резултата и най-вероятно тук ще има
Смени. Виктор Попов ще влезе на място на Мартин Дичев. Така. Велев. Само една смяна. Виктор Попов влиза на място на Мартин Дичев. Мартин Дичев е с жълт картон. Сега при такова напрежение Дейвид не иска да го рискува да си скара червен картон, защото той е титулярния ляв бек. Сега там ще има даден фала, който не знам колко имаше, но прак свободен удар. Пинас, виси се. Добре отклони топката сега. Сердюк. Пас. Ще изчака да тръгне. Панов. Васил Панов. Панов. Центриране. Още едно към Сердюк. Да, не към Сердюк. Номер 15. Обърках. Извинете. Шанс. И аз сега не знам. Отнете топката. Отнете. Виктор Попов. Дали Виктор Попов? Пас! Удари! Това е аут! Това е аут! Какъв удар! Дали Виктор Попов нямаше да вкара това положение? Виктор Попов реши да подава. Друбаров. Браво! Сердюк. Сердюк гардиран. Сердюк как се освободи? Какъв е този пас? Виктор Попов първи стигна до топката. Не успя да подаде обаче. Браво! Виктор Попов сега. Отново грешен пас на Виктор Попов. Но поне е свеж. Има скоростта. Шанс! Невероятно спасяване. 3 на 2. 3 на 2. Велев ще влиза. 3 на 2. Отново след неразбирателство. Тук Дейвид няма какво да направи, защото това е просто неразбирателство там. Няма какво просто да направи, но... Сега Дробанов обаче е първи. Добре застана. Има нарушение. Центриране. Васил Панелто се извиси. Добре, успяха сега Сердюк. Сердюк има скоростта да надбягва, но по-добре е застанал. Трябваше да спре. И сега Пинас. Пас! Спасяване. Васил Панов. Велев. Васил Панайотов. Пас по крилото на Енрике. Енрике. Не успя да отнесе все пак топката стига до Васил Панов. И Васил Панов ще продължи сам. Виела. Бърз е Виела. Влиза навътре. Вече ще центрира топката. Лошо центриране. Дейвид пуска всичко напред. Не трябва поне този мач да го губят. Сега пас. Вратаря трябва да излиза и да лови. Сега ще има подаване. Дробанов. Лош пас и това може би ще е загуба за Черно море. Да, това ще е загуба. Корнер за Ботеврата, загуба за Черно море. Енрике напуска вече то. Аут. Отклони топката и това ще е край. Загуба за Черно море в откриващия двубой на ФБ Лига с 3 на 2 от Ботевраца. Лош мач за Черно море, но... Нищо.
Нека да видим. Има оферта за Георгиев, Павел Георгиев. Виктор Попов? Не, Виктор Попов не се продава. Това отново има 3. Така. Това ще е всичко от този епизод. Само да покажа класирането в FBET Лига. Намираме се на 12-та позиция с 0 точки. На първа позиция е Лудогорец с победил е 3-0 най-вероятно. Да, 3-0 е победил. Лудогорец са победили. Така оставам първата осмица да гледате. Това ще е от първи епизод. Надявам се епизод да ви хареса. Ако е така, абонирайте се, харесайте видеото и до следващия път.